Така, едно видео сега и с другия телефон в новата стаичка на 5-6. Татарутковца щастлива, казанлъжката розичка, много щастлива. Цял храст съм Цял храст. решила. Айде, моето момиче, ти да не мога да спа така много през деня, не мога да се почина. И това ми Аз преше бях много. сигурна, че това тук е друга. Много Така, такова. това е първият път, родих се. Просто ето и Знам, дебелината ми пречи много. И килограмите. килограмите пречат. Опитвай се да прави видео с новия iPod на коя дата е днес. Разказвай коя дата е. Хала, мама! Какво гледаш тази? 5 юни, 12 година. Юни, 12 година. Това е на всички.